Здравейте, уважаеми зрители, и когато ви казвам право в очите здравейте, истински ви желая да здравеете. Няма да повтарям старата смешка, че повечето от вас отдавна са си умрели в кожата, но това шоу е за хора, които избират здравословния, весел и забавен начин на живот. Въпреки всичко, няма да има анонс на водещия, умен монолог с афоризми, с изводи. Тук в студиото ще ми гостува една истинска легенда, един истински шотландски боец, който е българин и патриот до мозъка на косите си. Тук в гостите пък има една прекрасна дама, директно казвам, Ива Екимова, легенда, така че ми се налага да вода. Ива няма да ми е гост, поне за сега, но наблюдава всяко мое действие, така че между професионалисти съм, между другото. Аз мога да използвам между другото в този смисъл, но в смисъла, в който ми говорите като цяло, реално, нереално, честно казано, ви до сега лъгали сте ми, честно казано, мъквам. Това е човекът, който въведе лайфстайла на бодибилдинг, на фитнеса. Като младеж от 90-те, това беше нашият идол. Директно се сещате и недиректно, че това е Киро Скалата, Кирил Вълчев, шоумен, човек, благодарение на който се запалиха не стотици, не хиляди, а може спокойно се каже милиони, защото виждате препълнени зали. Той започна още в началото на новия милениум да показва лайфстайл, правилни упражнения, правилни добавки. Имаше едно от най-успешните и все още няма аналог неговото предаване. Така че директно ви го представям, Кирил Вълчев, легенда. Благодаря ти, че дойде. Благодаря за поканата. От сърце и си говорим в прав текст абсолютно всичко. Ти си човека, който в социални мрежи, в медии изразяваш в прав текст всичко, което вярваш и мислиш, това е достойно за уважение. Ами виж са, брат, то няма време за неправ текст, знаеш. Времето за събуждане мина, съгласен ли си? Така е. Значи времето въобще си минава и живота си върви към края на всеки един човек. Въпросът е, ако може за няколко дни или за няколко секунди някой да му светне лампичката, е добре, ако не им светне лампичката, да минават в стадото с овцете. Ще повтаря ли класа? Ами не, какво, няма повторение. Значи те, които мислят, че има повторение в този свят, не са от моята банда, по простата причина, че аз съм християнин. Християните знаеме, че живота се живее на земята веднъж. Няма повече репетиции, както изповядват различни други езически култури. Така че живееме сега, имаме време да избереме доброто или злото. В момента сме на правилно. Това ли е избора между двата отбора? Ами няма други кои варианти. Кои са двата отбора? Значи, варианта е на доброто и злото, всеки го знае. Времето на антихриста настъпва, вече върви от 200 години насам. По моите, нали, и по твоите със сигурност. Прав текст си говорим директно. Последните 200 години, знаете, Френската революция даде началото на ерата антихриста. Те смениха и летоброене, смениха цялата система и френската държава. От тогава е първата светска държава. До тогава всички държави се ръководят по Божия закон и се управляват от 10 Божии заповеди. Обаче се получава така, че създава държава, която е на база на човекът. Човекът като цяло е несъвършен и всичките му дела и всичките му желания и действия ще го докарат до провал. И както виждаме днес. Цялата си дейност до тук, това са хора, които ти си научил да дигат штанги, хора, които си научил да задържат младостта си. Ако има време, да, ще говорим за това, защото ти даваш много ценни съвети, как отделна човек тема. Да... Отделна тема, съвсем отделно можем само, но част от това да бъдем все по-добра версия на себе си, несъвършени, безспорно. Ами, вижте са, аз тренировките с тежести за мен винаги са били тренировка на волята. Значи, тялото, накарвайки го да понася болка, накарвайки го да понася лишение, докато другите хора предпочитат да се тъпчат с разни храни за удоволствие или да ходят по заведенията да пият, да се дрогират. Ти пък си поставаш една цел, която е свързан с физиката, за съжаление, при повечето хора, за да изглеждат по-добре и да са по-яки, но всъщност реално ти тренираш волята си и волята е основният мускул, който командва цялата система. Така че аз съм промотирал упражненията с тежести, за да изградиш себе си като личност, не само физически, а най-вече душевно. Ти си личен пример, ти изглеждаш много по-млад. До 50 години съм чичка, но
Аз в социализма, понеже социализма беше една система, която не ни даваше много информация, но пък гръцките философи бяха на разположение, аз се вдъхновях от тях. Значи всички гръцки философи... Как беше добре, че римляните поснаха жените да стане по-интересен секс. Да, това е най-страшното при тях, нали? Но докато четех на Платон диалозите, които са в банята между другите, да, с техните педалски любимци, за съжаление, те са много интересни хора, защото... са били много яки, участвали са на Олимпийските игри по това време. Това също е вдъхновение, статуите, които има да, запазени от това така, време. Да, точно така. Говорят и за, нали, за Сократ, който нищо не е писал, но Платон после е описал неговия живот. Това са бойци, които участвали по няколко войни. Докато, примерно, хората си мислеха, че ти като имаш акъл, трябва да си някакъв дебелак или някакъв архетичен зубър цайси, то тази гръцка култура показва, че най-умните хора на съвремето са били и бойци, и са били и спортисти. Тоест, съчетанието на нещата трябва да си, как да кажа, многообразен, не мога да си, си развидва в едно. Да. Не значи това, че като си як, примерно, трябва да си тъп. Тъп, нали, че да, носиш най-популярното клише. Не, виж сега, това беше и в социализма. Значи, да. Аз, когато промотирах тренировките с тежести, това беше забранен спорт. Всички знаеха, че капитализма развиваше тая теория за мускулите и тя беше отречена от социализма. Свързваше се малко и с Хитлер това нещо за свръхчовека. Точно така, още от Платон за да. Свръхчовека. Нали? Да. След това Хитлер, но той е ученик, Хитлер е ученик, знаеш, на бащата на Дебил Гей. Нали знаеш кой е Дебил Гей? Значи, той е от тая програма, първата така сатанинска програма, която създават за свръхрасата, е много преди Хитлер и, нали, учредител на тая евгениката система е един извод, който... Доста неща можем да кажем за евгениката, да. но конкретно да се спреме, ти каза в началото два отбора. Бели и черни фигури, доброто и злото. Колко хора според тебе стоят във... Айде си говорим тук окамо за България, твоите наблюдения. Колко хора седат във въздуха и гледат като полезни идиоти и не избират? Не мога да ти кажа България. Значи аз, проблемът ми на мен е, че аз не живея много в България. Добре, физически живея тук. Но следа нещата в Америка и в Русия, защото... Отборите ясни ли са? Отборите са абсолютно ясни. Иначе няма. Едните са на страната на Бога, на 10-те Божии заповеди. Другите са на страната на Сатаната. Точно сега в момент продължават да ни гледат хора. Уважаеми зрители, ние сме на запис. Все още Байден се прожектира като президент. Победител, да. Но конкретно и директно ти заявяваш своите позиции. Спечели ли Байден, подгответе се за тези, които са християни, за гонения. Това значи, отбора на злото. Да, това подгонете, е твоя пъзел, за, който си събрал. Подгонете се за робство, значи, физическо и психическо. Страха, който ще насаждат и терора, който ще следва, ще бъде жесток. Същия като по време на Римската империя. 360 години римляните гонят християните, ги дърят живи, ги трепат, но сега физически няма да ни натоварят толкова, защото самите проектанти на тази програма също са едни обитаци между турки, които живеят в електронния свят и те, ако им кръцнеш с зъби, се напикават в гащите. Всъщност те влияят психологически в тъпите си методики на компютъра и тока. Като им спреме тока, им скръцаме с зъби, тези малък процент от изроди, които искат да ни смачкат, ще изчезнат. Проблемът е, че обществото като цяло е подчинено на страха и най-вече е подчинено на парите, защото си мислят, че като изкарат 5 лева и 50 стотинки, които ще бъдат забранени съвсем наскоро, ще могат да спасат задника си. Поправи ме, ако греша. Двата отбора. Имаш Джо Байден, Федерален резерв, които печатат пари от въздуха. Да, след абсолютно. Кенеди да. Продължиха тая наглост. Кенеди да. За малко им спря печатането. Напечати си United States Note. Точно така, точно, нали? Така, точно така. Другия отбор, това е господин Шорош, който си прави каквото си иска. Неговите ами той е с пари. Значи, от... Ама той, той официално е фронтмена. Той е, Сорос е фронтмена на всички. Официален донор да. На Демократическата партия. Това е официално. Да, това да, не да. Са конспирации. Не само до конспирации. Виждате, той създаде отворено общество тук и скри цялата истинска информация за нещата, чакай, които малко, да той получи най-високата степен 97 орден Стара планина. Ами така, да, това е един отбор. От президента бившия. Кой е другия отбор? Доналд Тръмп, който дига Библията и казва Бог винаги печели. Точно така. Той ясно се асоциира с светлата страна. Точно така. Доналд Тръмп се асоциира с... Коя е най-голямата критика, по която понася Тръмп? Че е гоман, че е тежкар, не, че е газар? Не, чакай бе, това, че това е тежкар, че е мъж, това е критика. Това значи, е най-големия Доналд Тръмп е истински човек, брато.
Колко значи, войни направи той вчера? Нито една война не е направил. Знаеш, Доналд Тръмп е истински човек, който живее в реалния живот. Значи баща му, че е бил милионер и му е дал някакви начални капитали, това няма никакво значение, защото той познава обикновения човек. Той е работил 3-4 седмици, дори като дърводелец във фирмата на баща. Той познава дърводелци, познава шофьори, познава чистачи, той е говорил с тях. Докато всички други от другия отбор, това са фамилии, които от 300-400 години грабят, крадат, трепат по целия свят. Това е безспорно. Нека да видим очевидно. И не познават обикновени сега хора. Се въведе един термин. Геронто демокрация. 87 годишен. Байден. Ти си човек сега, от медиите. Това е пионка, бе, брато. Пионка в ръцете. Само да обясня нещо на уважаемия зрител. Налага ми се да се снимам по цял ден. Ти също си снимал по цял ден. На другия ден ти трябва време да се възстановиш. Няма възстановяване. Да. 85 години, той е надрусен през цялото как? Време. Да. Това е върха на медицината, която абсолютно. В момента този мъж на тази възраст, първо той не сенилен, не дебилен, този човек, аз му гледам лайв, говорим за Байден. Да, той закъсва. Той не може да свърже. Забравя човека. Ами, виж сега. И в същото време цял Холивуд, от, нали, говорим музикалната индустрия, Мадони, да. Говорим за мои любимци, не искам да им казвам имената, агитират за Байден, човек, който в официални кадри души косата, опива момченца, момиченца. Да. Сега, тя, имаме не е Камала за Харис, която прикри толкова педофилски... Да, толкова много случаи педофилски. По принцип педофилията владее... Това теория ли факти са? Сега, безспорни факти. Педофилската теория, тя не е теория, това е реалност. Значи, ако някой следи непрекъснато в момента, откакто е Тръмп, разбива педофилските мрежи и арестува педофилите, но това е една древна не само, педофилска система. Кой си е мислил, че Харви Уайнстайн ще го вкарат почти до животен краля на Холивуд? Да. Мито от движението, уважаеми зрители, ако чувате за първи път, Google си проверяват. Джефри Епщайн, доказан го, педофил. Да, също го арестуваха и ушки се самоубиха. Или го убиха според мен, защото... А ти си в част, че неговата половинка в момента на Максуел дъщерята. Да. Пее, яко тя е арестувана. ФБР имаха официално, защото обичам да гледам видео, а не да чета, а да гледам видео официално от ФБР казаха толкова са скандални брутални, че все още не можем да ви ги пуснем. Ами ви сега, те... Нещо, за да те изненадам само. Окей, добре, изненадим. Понеже имам удоволствието да си чат-пат с Доналд Тръмп Джуниор, виж какво публикува. Меме, Доналд Тръмп Джуниор публикува меме с семейство Симпсон. Верно. Няма повече деца в клетките, няма да има повече медиите покриване. Няма да прикриват. Да крият клетките. И ами... отдолу е... Виж сега, това изглежда много невероятно, но не е споменал кого? Човек. Джо Байден. Накратко, аз ще допълна. Да. Какво означава това меме, че медиите повече няма да прикриват деца в клетки и закача директно Джо Байден с обвине. Това е сина на Тръмп. Това е много отговорно, брато. И ако наистина се разкрият нещата, значи, хората ще останат... Значи, аз като разказвам това за педофилията, за жертвоприношение на деца... Гледат ли да като извънземен? Аз го знам от 90-те години. 90-те години, тъй като това е стар езически ритуал, който се прави още от времето на Адам и Ева, до ден днешен. Но тези хора, които са поклонили на Антихриста, те го правят тайно. Майка ми, т.е. баба ми, Бог да я прости, преди 9 септември, тук са имали бизнес преди комунизма, ми казваше, внимай да не те фанат евреите, имаше го и по моето... да те фърлят в бъчва, с която е вътре с пирони. Само една защото спора. Източват кръвта в такива бъчви с пирони. И това мисля, че ме плашат. Това също в моето детство, но нека да не обобщаваме, нито да ги защитаваме, нито да обобщаваме евреи, не, роми, не, не, българи. Тогава е имало такива случаи конкретно, с евреи. То може да не е с евреи, си може да са българи. Брат, може само една скоба, за да стане ясно. В момента 80% от хората нямат представа за какво говорим. Само факти. Всяка година, още сега, може да влезете в сайтове официални на ЦРУ, на ФБР и да напишете Missing People, Missing Kids. Всяка година, аз си в парично предаване... В Америка са около 800 хиляди на година. Аз ще кажа над 100 хиляди, защото цифрата, Киро е каза, е скандална. Да. Говоря ви, уважаеми зрители, не за холивудски филми, в които, да кажем, в True Detective с Матю Махонък и ставаше въпрос за 7-10 жертви, къде се разкрива, как са свързани стотици хиляди деца изчезват. Всяка година изчезват стотици хиляди деца. Имаме революционен акт. Войната започна, пуканките са приготвени. Доналд Тръмп Джуниор официално обвини Байда, неговия отбор, че те отвличат деца. Това се знае от... Аз го знам от 2006 година. Имаш може, да ви го проумее, може да ви го проумее съзнанието. Аз казвам над 100 хиляди. Вие може да видите, че цифрата официално е много по-голяма.
изчезват деца безследно. Значи, 2006 година, 2006 година намерих един сайт, бях в щатите тогава, много се разговори за тия неща. Свободен беше повече интернета, сега има огромна цензура. Мен изтриха 5 Фейсбука. Говорите 2006. 8 милиона деца изчезват годишно в западните държави. Като Америка беше около 800 хиляди. Цифра, 800 хиляди, 500 хиляди бяха в Англия и така нататък. Mm-hmm. Като не говорим за Китай, Индия и места, където няма статистика. И всички медии покриват това. Разбира нещо. Се, че го покриват, защото ни занимават цял ден с някакви певци, артисти, кой кого спал, кой какво ял и такива простоти. Хората занимават с глупости от раждането си до смъртта, защото цялата система е да им затвориш очите, да им залепиш лепенки и те да бъдат едни послушни роби, които да бачкат за матрица. Дайте веднага да даваме изходи. Давай, изход, да, изход, решение. Значи решенията първо е... Свободно като мен и тебе да се говори на това. Първото нещо е човек да работи върху себе си. Първо да се откаже от цялата матрица, колкото е възможно. Хиро, как значи, да се откажеш? Първо, цяло гражданско неподчинение на първо място. Второ, отказване от материалната система и да се превърне. И да се превърнем, първо се обръща човек към Господ и да се бори със себе си. Значи, ако ти имаш слабости и си зависим от материалните неща, трябва да можеш полека-лека да се оттърсиш от тях. Ако ти се яде по цял ден, бориш се със себе си да не ядеш. Ако ти се друса, ако си наркоман, спираш. Ако искаш да пиеш, да правиш секс, бориш се със себе си да станеш владетел на себе си. Оттам нататък ще можеш да се бориш с другите хора. Знаеш ли, брат, коя най-голямата пристрастеност на човешкия вид? Не знам, егоизма и егоцентризма е на първо място. Това са характеристики. Да. Аз ти говоря за пристрастеност. Това е пристрастеността да бъдеш жертва. Казвам го най-отговорно. Това е теза на топ психолози. Говорим за последните... Да бъдеш жертва. Човек. За какво бе всеки трябва да е победител? Като е пристрастен да бъде жертва. Кой? Точно. Мъжете даже. Няма мъже, жени. Жените ги разбирам. Значи, те са по принцип не са. Те са най-добрия приятел на човека, те са различни хора. И понеже ние сме слаби, им се подчиняваме на тях. Тук не разбираш колко хора ще скочат. Ама не ме интересуват хората, бе, брат. Аз се интересувам. Ти сам ги обичаш жените. Значи, разбираш, че ги обичам. Разбира се, аз съм фен на жените, обаче. Но като един християнин. Ние сме абсолютно различни. Но като значи, един... ние нямаме нищо общо с нека жените. Така да го кажем. Това да не го изрязваме, но е така звучи по-добре, че сме различни. Абсолютно различни. Мозъка нямаме, ни работи нямаме нищо общо, значи. Просто мъжът, важно за мен е Господ какво мисли за мен и главата на един мъж трябва да е Бога. Оттам нататък главата на една жена трябва да е мъжа. Ако не върви системата по тази иерархия, достигаме до това положение, което сме. В момента, над 60% от какъв сексизъм мъжът, скача ти това винявам? Сексизъм, това са някакви идиотски думи, измислени от щаба на либералите на Джо Байден. Ама това от, не са истински демократи, не са истински либерали. Какви либерали, които това ни е насаждат терор? Да. Това, значи, колкото либерал... федерален резерв е федерал. Да, това абсолютно е фалшива система. Да ти кажа защо съм спокоен. Искаш ли? Задай ми този въпрос. Защо съм толкова спокоен? Ами не мога да ти кажа защо си толкова спокоен. Попитай ме защо не съм знам, спокоен. Не знам дали си спокоен. Спокоен съм. Аз не съм много спокоен, защото положението е трагично. Ще ти отговоря като християнин на християнин. Ще ти отговоря. Защото уповаваме на Бога. И нашата душа е вечна. И ние спасението го търсим на земята, на небето. Според мен. Според православието. Не се прокрадва, си е ясно, че това, което наричаме в момента живот, е вид чистилище. Да, точно. Докато при католическата вяра си има отделно чистилище. Ще ти кажа защо съм спокоен, брат. Четейки сказания за Йов, приказка за Йов, да. Този верен християнин, най-много славеш Бога, да. Който има... Минава през най-големите... Да обясним за хора, които се кръстат и имат религиозна трапезност, но не знаят приказка за Йов. Библия има всеки ден, всеки ден. Всеки ден има Библия и всеки дом. Може да си прочетете сказания за Йов. Съвсем накратко, за да мога ти кажа защо съм толкова спокоен. Това сказание се събират всички архангели, Господ и Сатаната. Да, който изпитва Сатаната Йов. Ръчка Господ, че Йов му е толкова верен, само защото е богат. Да, защото има е красив, има 100 жени. 7 деца. Да. Има си една жена, има си и наложници. Не, има и наложници. Е да. Но конкретно, Господ разрешава на Сатаната да отнеме живота на добитъка му. На жена му, на жена децата. Му. Не, жена му я оставя. Жена му дори до последно казва, откажи се от този Бог, защото той вече има проказа. Да. Но какво искам да ти кажа всичко това? Ето, жената Господ ни изкушава да се откаже. Добре. Като Ева ни обърна и затова страдаме тук. Виж, всичко е в ръцете на всемогъщия. Дори самия Сатана
те играят той, шах. Така е, обаче ние нашия избор определя. Сатана означава прокурор, обвинител. Той те подхлъзва, маже ти ските. Какво казва? Няма как да не си чел или гледал Майстора и Маргарита. Разбира се. Как... Има една прословута реплика. Да. Майстор и Маргарита. Късно. Те са два варианта. Пълен и непълен. Дори през соци излезе... Непълния. Но култовата реплика късно е. Вече се разля олиото. Анушка разля олиото. Да. Нали? За много хора вече е късно. Сатаната, обвинителът ги е подхлъзнал и за тях е прекалено късно. Надявам се, че има за всеки, за всеки им време. Защото, ти като знаеш, и християни се моли за всеки. Разбира се, и давам за пример това, че на кръста, когато Исус Христос го разпъват, разбойника до него до последния си момент е бил разбойник и за секунди се обръща и каза, повяра в тебе, Господи. Така че имаме време, Да спасиме душите си, уважаеми приятели, зрители, врагове или каквито и да искате. Ако вярвате, че имате съвършена душа, ако не вярвате, че имате вечна и съвършена душа, то значи вие сте равни на тази чаша или на тази маса, защото сте бездушни предмети, създадени от неорганична материя в океаните след милиарди години. Знаеш, дори в университета по еволюционна психология учим, че дори минералите имат нещо като душа. Те имат симпатия и антипатия да се свързват или да не се свързват с определение. Възможно е даже и при животните, както виждаме. Имаме проявление на любов огромна. Минута и половина към края. Оставам те, но те моля да дадеш максимални изходи. Защото истината е, брат, че от Матрицата минаха 20 години. Филма Матрицата. Оказа, че не сме взели... Никой не го е видял. Не сме взели това хапче за събуждане, май сме взели хапчето за против запек. Така сме се разстроили. Минута и половина си е твоя. Ами, уважаеми каквото приятели, желаеш. Неприятели, зрители, случайно гледащи. Аз не мога да ви дам точна формула, защото ако аз имах тази формула, трябваше да съм някой великан съвършен. Аз съм обикновен човек, но всички формули са написани в Библията и Светото Писание. Дръжте се към 10-те Божи заповеди. Има точна програма за трениране на душата чрез пост, покаяние, изповед и свето причастие. И тези лекарства са достъпни за всеки, абсолютно безплатни, зависят изцяло от вас, от вашата воля, от вашето желание. Използвайте тези лекарства и всеки, който ви иска пари за нещо, го подлагайте на съмнение, защото той реално иска да изкара нещо от вас. Докато тези неща Господ ги дава безплатно и Библията дори може да четете безплатно в интернет. Това е лечението на душата, тялото ще го ядат черви. Може би утре, може би други ден, може и след 20-30 дни или години. Не разчитайте на него, защото колкото и сме яки, знаете, за една секунда може да бъдем поразени, както моят приятел каза, за праведния Йов. Това е, аз съм Киро Скалата, давам съвети за скалиста душа и то не аз, ами някой велик. Аз просто се опитвам да ви припомна, че те съществуват абсолютно безплатно и достъпно за всеки. Ами по-прекрасна мотивация няма как да се случи. Ще се радвам да дойдеш пак на гости и ще имаме да, може много теми читателски... да обсъждаме. Искам и да се върнем нещо, което ти си в твоето ампула. Съвети за младост, съвети за здраве. Ще имаме конкретни въпроси. Всички тези разговори могат да изглеждат хаотични на зрителя, да, който защото ти вкара много чуди, информации, трябва да четат сега и дали ще намерят. Тук пише шоуто на Елен Куангов. Както пред съна, така ще го правя. Да, и ще го правя до тогава, абсолютно, докато имам някаква мотивация да го правя. Искам да ти стисна ръката. Мерси, и брато. Ти благодаря за това гостуване. Yes. Вие си правете каквото си знаете.